на здраве кажи накрая. Всеки майстор има своето начало. Понякога пътят започва от едно хоби. Аз съм Мирослав Милев от Добрич, майстор ковач. Около 25-6 години вече упражнявам тази професия. Художествено ковано желязо. Ателието ми е извън града, в един бивш военен завод. А иначе в Стария Добрич в комплекса също идвам по няколко дни в седмицата. Като дете много обичах да рисувам, да се занимавам с приложни занаяти, което в училище много така ми допадаше. И оттам така полека, може би това наклони вече в по-зряла възраст везните да го започна като хоби. Понякога занаятът не се избира. Той просто те намира. Дядо ми е бил шивач, тук в Добрич известен, така добър. Чичо ми да роделя с баща ми, работил в такава сфера. Винаги съм бил близко до техниката и до занаята. Желязото учи на търпение. Грешките са част от пътя. Първо нещата стават много постепенно. В началото всеки начинаещ, макар и с малки познания от механотехникума, и общи познания, като започваш да работиш, пробваш, понякога не се получават нещата, постепенно почваш едно по едно, научаваш начин на работа и така като влича. Майсторът не просто работи, той търси своя стил, своя почерк. Ходил съм, разглеждал съм старите къщи, там много опит, история, книги съм чел, гледал, разглеждал, чужбина съм ходил. И този опит постепенно така ми дали все повече надежда, че се справям добре и така продължих. Всеки майстор живее за момента, когато вижда труда си завършен. Най-хубавото нещо в крайна сметка е това, когато всичко е готово, когато си сложил даден продукт, порта ли бил то парапет ли, маса ли, стол ли, свещник ли, това бита. Когато видиш крайния резултат и когато хората около тебе, те реално ти казват, че ти си постигнал добро нещо си направил и те карат да продължиш напред. Най-ценното, което можеш да оставиш след себе си, е ученикът. Сега сина ми работи с мен, надявам се да оставя на него това, което съм научил и той да продължи, понеже аз имам много работа и имам нужда от помощници. Така последно го вземах под крилото и почнах да го обучавам от 15 годишен и така той добре навлезе в, все пак начален стадий, но добре се справя, помагаме. И други момчета са идвали в годините и любопитни, идвали са по няколко месеца така да видят как е, но трудно се остава в бранша, понеже така той е доста мръсен и физически уморителен. Тук трябва да си здрав в ръцете, така да имаш търпение, защото самия начин на работа иска повече така да упражняваш, за да можеш да постигнеш резултат. И най-силният има моменти на съмнение. Но занаятът не пуска лесно. Имало и много моменти, да се призная честно, няколко, поне 2-3, но до ден-два отчумява тази, меланхолия и някой така хубава приказка от приятели от семейството, ме дигат на крака и продължавам напред. Също имах и проблеми здравословни, макар че съм млад все още, но именно от самата работа, което във времето така успях да се възстановя и продължавам да работя. Като всяко нещо има спадове, човек се уморява, то не е ти си машина да бълваш постоянно, и така, но имало е. За истинския майстор не парите са мярката, а следата. Не е важно колко пари ще изкараш, важно е когато тръгнеш по улиците, във всяка една улица имам
оставена по нещо и той говори, че аз съм си вършил добре работа и за този град съм оставил нещо. Това е много важно нещо за мен, както всеки майстор, предполагам. Занаятът се учи и малко се краде, но най-вече се чувства. И се учи и се краде. Трябва да си много наблюдателен при нас. Има много начин на работа, приеми, които са специфични и трябва да наблюдаваш и да ги използваш. Ако си умен, ти си човек. Всеки майстор има своя учител, своя пример. Първоначално почна като хоби, преди около 25-6 години, като хоби, но постепенно се запознах с майстори. Така един от моите, мога да кажа, Петю Желязов от Добрич, той вече не е сред живите. Много добър приятел. От него основно така понаучих доста неща. И като приятел, и като човек, и като веднага не поправиш, имам грешки, така къде допускам. Той си беше наистина уникален майстор. Така доста почерпих после от архитекти, художници във времето, когато работя, добри приятели, които наистина са ми помогнали много и съм се оформил като майстор. Искрата се предава. Достатъчно е някой да я види. Много се радвам, като видя млади хора да гледат, случило се и вече е тъмно навън, аз тук работя, влизат, гледат с така по 15-20 минути, половин час. Интересно им. Фестивалите пазят жив духа на занаятите. Там майсторът среща хората, които оценяват труда му. Първо, че мога да бъда благодарен, че са ми предоставили тази възможност да участвам, да направя демонстрация на живо, да привлича около мене хора. Така за нашия град е едно много хубаво събитие, което става традиция вече. Желязото е студено, но в ръцете на майстора оживява. Това е силата на човека, който твори с огън и сърце.